кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Община Сандански била отличена с приз от годишните награди ПроСпорт в категория Община за принос за разширяването на достъпа до спорт за всички хора. Наградите ПроСпорт са учредени от Фундация ПроСпорт и Фундация Special Olympics България още през 2006 година и се връчват за значим принос и разширяване достъпа до спорт за развитие на доброволчеството в спорта и на социалната мисия. Ето какво каза пред нас Никола Тимов, директор на звено Спорт и спортни дейности в Община Сандански. Това доказва нашите усилия, които се опитваме да правим, за да приобщаваме в спорта да се занимават от всички видове категории. Наградата е за приобщаване, устойчива и социална политика и приобщаване към спорта на хора със специални потребности. Голяма привилегия, когато това доказва, че сме на прав път. Първи път ли Община Сандански получава тази награда? Да, за първи път получаваме тази награда. Тази година успяхме да помогнем за участието на Александър Александров Сашко на световните игри в Аржентина и Мирка Петрова, която беше на световните игри в Берлин от Special Olympics. Като и двамата състезатели се представиха много добре на двата големи форума и съответно усилията, които положихме да се случи това нещо, бяха наградени. Клуб по адаптирана физическа активност и спорт започва да развива своята дейност преди около 2 години. Представители на клуба са Александър Александров и Мирослава Петрова, а техен треньор е Зоя Тодорова. Какво означава този приз за нея? Чуйте! Като треньор на клуб АФАС така се чувствам изключително горда, много щастлива за това, защото успяваме. Това е, нали, преди години не се обръщаше особено внимание, но в последните години така подкрепата на община Сандански, с подкрепата на нашият кмет господин Атанас Стоянов, нещата започнаха да се случват. И тук е момента, в който аз искам да благодаря, огромно благодаря да кажа за нашият кмет, за община Сандански, за Special Olympics. Това е една международна организация, Special Olympics, която полага много усилия и благодарение на Special Olympics. Така, Мирослава Петрова от клуб АФАС успя да отиде на Берлин, на световни летни игри, където се представи много достойно. Очаквахте ли обаче, клубът е съвсем млад, можем да кажем, ли толкова голямо развитие и така толкова големи успехи от тях на такъв ранен етап? Ами, аз мисля, че така, когато нещата се движат в правилната посока, когато се тренира усилено, когато ние тренираме, по принцип аз съм направила, нали, специална програма за клуб АФАС и когато има постоянство, нещата се случват, но за мен е чест и гордост, нали, всичко това, което се случва. Община Сандански ще продължи да работи активно в това да подкрепя децата и младежите с специални образователни потребности, като ги насърчава да се развиват в различни области. Спортът определено ще продължи да се трансформира, така че да приобщава тези хора и тази практика ще се разрасне, като ще бъде обхваната не само леката атлетика, но и други видове спорт. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.